Thank you very much for the award. I want to say thank you to my teammate, to my club, Cerno More, and I hope come back one day to receive another one. Благодаря на моите съотборници, благодаря на Черно море за тази награда и се надявам, че пак ще дойде тук, за да получа още една такава. Will be an honor because I think Ludogorets, CSK, Levski, they are big clubs. I mean, me, I didn't like Levski, but it's big club, so I respect them. And CSK and Ludogorets, they are very, very big club. Ludogorets, because this 10 last year, they do good for Bulgarian football. I think CSK, since I'm here, they win titles. I mean, cup, because Ludogorets win the league, and they go Europa League yesterday, so it's good for Bulgarian football. But for me, maybe with my age, maybe I can think, because if Ludogorets call you or CSK, you can play Europa League in the stage. I never play in the stage, so maybe, but it's not in my head. Now I only think about Cerno More, and this is it. Да, повечето го разбрахте, значи той каза, че не е фен на Левски, въпреки че Левски е голям клуб, ЦСКА и Лудогорец също, това са големи клубове и трите големи клуба и това ще бъде чест за него, ако той получи оферта от там. Обаче предвид възрастта си не е много сигурен дали ще я приеме веднага или каза, ще помисли за тая оферта и защото като си в един такъв клуб, ти си постоянно, нали, отпред под светлините на прожекторите и трябва да винаги да играеш много добре. Затова за сега предпочита да остане и да играе за Черно море. I think the good teams, the big clubs have better. The system is good when you go in the top six, but after, for me, it's not logic like you finish eight that you can play Europa League, for example. But for the league, it's better because more strong match in this playoff. Той каза, че големите отбори, нали, са станали по-силни в първенството, а пък специално за системата. Ако си в първите 6, да, има смисъл да играеш плейофи, ама ако си 8, а пък след това отиш да играеш в Лига Европа, някакси не е много справедливо и не е много така, не вижда смисъл в това нещо. Тоест, първата шестица, да, има смисъл плейофи, но след нея вече отборите нямат някакси мотивация да играят и схемата по този начин не му харесва.